Бъдете благодарни във всеки миг на живота си. Не се нервирайте, не се ядосвайте, смирете се. Бъдете спокойни и ведри, защото всяка секунда от живота ви, всяко вдишване и издишване са само и единствено дар от Бога. Ако нещо от намеренията ви не се получава така, както ви се иска, благодарете на Бога, защото се изпълнява Неговата воля. Ако ви дразнят шумни съседи, благодарете на Бога, че ви е дал слух, за да чувате техния шум. Ако имате спорове и препирни с домашните си, благодарете на Бога, че имате домашни, с които да спорите. Ако нямате достатъчно пари, благодарете на Бога, че сте жив и имате нужди, за които ви трябват пари. Ако всичко ви е дошло до гуша и искате да промените живота си, паднете на колене и помолете Бог да ви насочи как най-добре да изпълните волята Му. И не забравяйте първо